Добър ден, здравейте и добре дошли. Аз съм Елто Драйв, а вие сте с епизод номер 6, последен за сега, от изпитните въпроси, новите интерактивни видео въпроси за категория Б. Една поредица, която исках максимално бързо да я приключим, тъй като на 19 юни приключва общественото обсъждане и има много голям вариант от 1 юли, вече такива въпроси да има и в листовките за категория Б. Получих няколко запитвания отдолу в коментарите, бе, ние откъде можем да ги решаваме тези листовки, тези въпроси да се упражняваме. Отговорът ми е към момента все още от никъде. Никъде ги няма изнесени по този начин, по който съм ги направил. Аз пак казах, доста труд хвърлих, за да ги направят в тип презентация с варианти и ние да отбелязвам. Надяваме се много скоро да бъдат публикувани и в автоизпит, така че всеки един от вас да може да се упражнява, без значение дали влязат, не влязат в сила, това с реални ситуации на пътя, трябва да можем да отреагираме във всяка една такава, така че надяваме се наистина да бъдат публикувани. Преди да започнем с самите 10 видеа, знаете, малко информация, долу в описанието ще намерите линкове към Discord, нашият канал там, където 24/7 можете да задавате въпроси, свързани с безопасност за движението по пътищата. А пък тук, в YouTube, понеделник, сряда и петък, сме наживо от към 5:15 до към 8 и си говорим за правила за безопасност. Решаваме листовки, дискутираме различни ситуации. Ако са ви полезни видеята пък, не забравяйте смело палци нагоре, лайквайте видеото, шервайте го, споделяйте го и ако сте нови в канала, се абонирайте. По този начин помагате и на канала и на мен да се развиваме и да правим все още такива видеа. Сега сменяме сценката и минаваме към първото видео за днес. Пускаме го, движим се по доста широк път извън населено място, това не ми прилича като на автомагистрала. Пътят е с 4 ленти, изпреварваме колона от товарни автомобили, нас не изпреварва един микробус отляво. И този май пусна ляв мигач, че ще идва пред нас. Казвам май, защото се бях загледал в страничното огледало. Ето тук се вижда края на буса, който ни изпреварва. Сега ще гледаме и него, и автокамиона товарния пред нас. Второ гледане, ние не сме пуснали сигнали, караме с 120, значи това трябва да е скоростен път. Щом се движим с тази скорост, като не е автомагистрала, поне да е скоростен път. Да, пусна ляв мигач товарният автомобил, тръгва да изпреварва. Евентуално, понеже той се движи с доста по-ниска скорост от нас, трябва да намалим, за да го пропуснем. Той очевидно няма да реши да ни изчака. Вляво не можем да кривим, тъй като до нас има микробус. Трето гледане, ако вие забележите нещо, което аз не съм видял, смело пишете долу в коментарите. И айде накрая на видеото ще ви кажа. Бусът ни изпреварва с пуснат ляв сигнал. Камиона и той тръгва да се пристроява. Добре, отиваме на въпроса. Ето го и него. На въпроса вашият, защо гледаме три пъти видеото? Това е максималният брой преглеждания, които можете да направите преди да ви се визуализира въпрос. Сега, нещо, което е тънкият момент. Ако изгледате видеото веднъж или въобще не го гледате, директно отидете на въпроса, след това няма как да се върнете да гледате ситуацията. Така че съвета от мен, преглеждайте ги два пъти, ако не сте сигурни три пъти и чак тогава минавайте на въпросите. Предполагам, забелязахте в една част от тези интерактивни въпроси, имаше вариант да отговорим без да сме гледали картинката, чисто логически попочнем да разсъждаваме, но тъй като не знаем какъв е въпроса, гледайте максимума, трите пъти по 15 секунди са, няма да ви свърши времето на изпита. Та, да видим въпросът към тази ситуация. Какво трябва да направите? Имаме един вариант отговор. Трябва да намаля скоростта и да продължа движението си в заеманата лента. Това, което го коментирахме, не можем да ходим в дясно, тъй като там има товарен автомобил. Не можем да ходим в ляво, тъй като ето тук е микробусът. Нали? Смисъл, слагам една стрелкичка назад, защото той не изпреварваше. Да минем в лява лента не можем.
да продължат движението си в заемана лента без да намалявам скоростта. Ако продължа да се движа в тази лента без да намалявам скоростта, много бързо ще настигна товарният автомобил и има голям вариант да се ударим с него. Затова лично за мен верният отговор е първи. Правим проверката. Какво са казали от изпълнителна агенция? Първият е верен отговор. Въпрос номер 2. Видео номер 2. Движим се, този път смело мога да кажа автомагистрала, караме с 100 и... ускоряваме всъщност. Имаме с лента за принудително спиране, изпреварили едно черно BMW. Те и тук пуснаха аварийни. Защо? Защото нещо пред тях е станало. Пуснат ли ви аварийни така на магистралата, директно почвайте да намаляте, пускайте аварийни и вие, за да кажете на евентуалните автомобили зад вас, без значение има, няма ги, ще се появят по-късно, че има някаква авария, нещо е станало на магистралата. В случая виждаме един товарен автомобил пуши, един син автомобил тук, най-вероятно има пътно-транспортно происшествие. Второ гледане, 80, ускоряваме, 90, 100, излизаме от тунел между другото, BMW-то ни изпреварва, тук виждаме пушека, аварийните светлини. Това, което трябва да направим, пак казвам, намаляме, ставяме се в лентата, не ходим ляво-дясно и пускаме аварийни светлини. Трето гледане, за всеки случай. Малко тая анимация, ако колите ходят леко на зигзаг, все едно, че са употребили алкохол, ама. Ама, трябва го, че само от анимацията. Така аз не видях нищо друго. Минаваме на въпроса. Какво трябва да направите при тази ситуация? Имаме два верни отговора. Да намаля скоростта е логичният такъв. Казахме, коментирахме. Да включим аварийните светлини също, за да предупредим останалите зад нас, когато се появят, тъй като в момента там няма никой. И продължавам движението си в свободната лента. Ако ми кажете коя е свободната лента, аз тук тира го виждам в трите ленти. Така че караме тук, намаляме скоростта, ако трябва спираме и включваме аварийни светлини. Проверката 1-2, двата верни отговора. Видео номер 3. Още от сега мога да ви кажа, че тук платното за движение се стеснява. Ето го знак отпред. Ето да видим се цялата ситуация. Пак сме на магистрала. Магистралата най-вероятно не свършва, просто има ремонт, стеснява се. Падаме на 80, 70, тук ни изпреварва един син автомобил, който обаче заради ето тези подвижни знаци, няма как да продължи движението си там, тъй като е с висока скорост и ни изпреварва, ще се опита да се пъхне пред нас. Моето мислене е такова. Какво трябва да направим ние? Аз какво бих направил в тази ситуация? Бих намалил скоростта. Само и единствено, нищо повече. В смисъл, евентуално ако трябва да ме натиска, нали, бих кривнал леко в дясна в лентата за принудително спиране, но това са някакви такива извънредни ситуации, които се случват изключително рядко. Второ гледане. Ето го, да, имаме ограничение 80, ремонт на пътя. Лявата лента свършва. Падаме, под 80 се движим, 70, вижте колко бързо ни изпреварва синият автомобил. И това е. Добре, айде да минем към въпрос. Аз не мисля, че ще видим нещо, кой знае колко на трето гледане, така че при тази ситуация трябва да намалите скоростта се заради ограничението на скоростта, ами ние сме в него. Жълтият автомобил, той е зад нас, не ни интересува. Синият автомобил, който иска да се включи пред нас, би трябвало да е верният отговор. Маркираме, правим проверка, синият автомобил е верният отговор. Следващ видеоказус. Този път сме само извън населено място, движим се с 60 км в час, пред нас товарен автомобил. Движим се зад него, с неговата скорост, трафик отсреща отвратителен, не можем да изпреварваме. Нямаме и достатъчно видимост, тук вече става завой, там има автомобил, ако не знаете, синен на цвят, вижте го на второто гледане.
Хубавото в тази ситуация е, че освен от тази страна имаме лека видимост и какво се случва пред камиона. Ето го минава червения, белят сега и ето го синият автомобил, който в момента на стоп кадъра вече е зад камиона и не го виждам. Не започваме, изпреварваме, нищо, че маркировката е прекъсната, стоим се в нашата лента, чакате да имате видимост, да няма коли тук и чак тогава. Колкото и да ви е бавно това 60. Не сме на състезание, да тръгнем, да изпреварваме, всички да се движат в една посока, не, извън града, много често имат трафик и срещу вас. Време, това е най-вероятно, ще ни питат защо не можем да изпреварваме. Ето го, да, не трябва да предприемате изпреварване заради превозните средства от насрещното движение. Единият отговор. Завоят на пътя е другият отговор. Да видим третият, състоянието на пътната настилка. Ами тя си е перфектна, какво да има на настилката. В смисъл, поне на видеята настилката е както трябва. Проверката. 1 и 2. 1 и 2. Двата верни отговора. Следващото видео. Движим се на автомагистрала, ограничение 130, отново излязохме от тунел. Караме в лявата лента и се опитваме да изпреварим синият автомобил. Тук вече сме се изравнили с него, обаче синият реши да натисна педала на гъста и тръгна да се изнася пред нас. Добре. Ако ви се случи така и отзад ви натиска, всъщност този не знам дали не натиска, да видим на второто гледане. Какво се случва с този автомобил, който е зад нас? Ускоряваме, 120, червеният се движи нормално, не ни светка. Просто си не решава, че ще кара с по-висока скорост, почва да ускорява. Червеният се остава зад нас. В една такава ситуация, когато виждате, че автомобила вдясно няма да ви даде да го изпреварите, т.е. почва да ускорява, да ускорява и да ускорява, вие сте стигнали максимума на ограничението на скоростта за пътя, по който се движите, синя като почне да се отдалечава, вие нямате работа в лявата лента, преберете се вдясно и пускате тези, които са зад вас, да ви изпреварват. Да не говорим, че на автомагистрали, скоростни автомобилни пътища, по правило трябва да се движим в най-дясната свободна пътна лента. Аз мисля директно да минем към въпроса, какво е правилното действие при тази ситуация. Прекратяваме спреварването и се връщам в дясната лента. Е нещото, което и аз го казах. Продължаваме спреварването с непроменена скорост. Непроменена скорост, синя му казваме довиждане и се оставяме в лява лента и почваме да пречим на всички останали. Увеличаваме скоростта си и продължаваме спреварването. Не, защото имаше знак за ограничение 130. И аз сега напишете отдолу в коментарите колко от вас видяха това ограничение 130. Защото аз го изкоментирах точно май само веднъж. Така, да видим проверката. Първият е верният отговор. Въпрос номер 6 за днес. Колона от автомобили, пак дясна лента, движим се с 60. Зад нас зелен автомобил се стои, синият автомобил пред нас се стои, срещу нас се появи трафик от автомобили, синият почва да се опитва да изпреварва, наднича от време на време, вижда, че има автомобили, спира и чака. Това, че не е пуснал мигач, нищо не означава. Това, че не е пуснат мигач, не означава, че човек е сигурен дали въобще ще предприеме маневрът. Само поглежда, ако има свободно разстояние, ако няма трафик отсреща, ако може да се спреварва, тогава ще се пусне мигача и ще тръгне. Надявам се. Така трябва да се случва на теория. Иначе цялата колонка е образувана заради този зеленият микробус. Най-вероятно аз пред него не виждам нищо друго. Синя се крива леко вляво зад нас. Вижте как е тук черният автомобил в огледалото прави абсолютно същото. И той крива леко вляво и се прибира обратно. Ето го трети път. Гледаме зад нас. Пред нас е ясно какво се случва. И белят бус, джип по същия начин, и черният автомобил. Всичките леко вляво да погледнат какво става от среща. И като видят трафика, се прибират обратно. Айде да видим въпроса. Искате да изпреварите? Ми първо сме малко далеч, за да изпреварям, но да, при тази ситуация изпреварвам трите превозни средства, които се движат пред мен наведнъж с една маневра, не, защото
разстоянието, което ви трябва чисто като видимост, като свободен път е много голямо, а ние нямаме такова, не знам дали има автомобили там или не. Не предприемаме изпреварване преди да се убеди, че водачът на синият автомобил няма да изпреварва. Добре, евентуално да. Когато синият автомобил започне изпреварването, изпреварвам като се движа зад него, а не се опитвайте да изпреварвате така на влакче. В смисъл такъв, изчакайте автомобила пред вас да се завърши маневрата безопасно и чак след това, ако все още е възможно изпреварването, тогава започнете вие тази маневра. Така че, пак казвам, последният отговор не е удачен, защото трябва да направим изпреварващо влакче, което не се прави с това метода на изключенията, ето този. Аз лично в тази ситуация бих изчакал жълтия да изпревари, синия да изпревари бавно движещият се отпред, чак след това аз да се го настигна и да се го изпреваря аз. Просто така е най-безопасно. Видим една проверка. Вторият е верният отговор. Следващо видео. На магистралата на изхода за Пловдив. Не, така като гледам, май няма да излизаме. Ето го изхода. Караме се, изпреварват ни. Ние караме с 120. Тук се включва един автомобил. Зад нас в огледалото още един. И този не засича, и този кара тук. Намаляте скоростта и ги пускате. На първо четене. Второ гледане. Само да се сменим. Мишка. Първият ни изпревари, този не настига, този започва да се включва пред нас ето сега и тук имаме автомобил, който е зад нас. На третото гледане ви оставям вие сами да разсъждавате кое, какво, как и защо. Защото аз мисля, че с първите две гледания съм готов за отговор. Ето го и въпроса. Въпроса казахме. Ето го. Какво трябва да направите при тази ситуация? Веднага се отклонявам наляво и навлизам в лявата лента. Не, има автомобил. Ето го. Тук го виждам. Тук го виждам. Ляв мигач да тръгва на настрани означава да се ударя с ето този. Увеличавам скоростта, пък означава да се ударям с синия. Пропускаме синият автомобил да навлезе пред нас. Добре. Проверка. Трети е верен отговор. Сега ще направим нещо друго. Въпрос номер 58. Осмото видео. Ви оставям първото гледане, вие да се го разсъждавате. И на второто и третото гледане ще се кажа аз какво е моето мнение. И искам отдолу в коментарите, пък съответно да напишете дали сте успели да разгадаете ситуацията преди аз да съм ви я казал. Ето го и самото видео. Готови ли сте? Пускаме втори път. Движим се на автомагистрала най-вероятно. Тъй като ограничението е доста високо, движим се с 130. Зад нас автомобили, пред нас автомобили. Ето тук има един бял автомобил. Този бял автомобил в началото беше плътно в дясно и изпреварваше, всъщност не изпреварваше, но мина покрай камиона от дясната му страна, пъхна се в неговата лента и така като гледам ще продължи да се движи към нашата лента. Тоест, трябва да продължим с повишено внимание спрямо ето този бял автомобил. Ето го на третото гледане да го видите, белият автомобил, който се включва в движението от тук, от входа към магистралата. Ето, тук все още е отдясно на камиона и вече иска да влеза пред нас. Дали иска, дали ще влезе, дали няма да влезе, той е с ляв мигач. Не знаем дали не е видял от камиона или не, трябва да го имаме в предвид. Хайде да видим въпроса. Какъв е правилният начин на действие при тази ситуация? Имаме един верен отговор. Продължавам движението си без да променям скоростта.
преминавам в дясната лента, в дясно имаше камион, къде ще ходим в дясната лента. Намалявам скоростта. Аз лично бих намалил, пак казвам, за да може ето този, ако реши да се включва пред нас, да успеем да го пуснем. Просто защото траекторията му е такава. Я да видим една проверка. Намалявам скоростта. Верният отговор. Предпоследното видео. Движим се някъде с 80 км в час. Това е някъде автомагистрала. Движим се с пуснати аварийни светлини. Пред нас има авария. Всичките са спрели. Синият спира. Това зад нас мига в огледалото яко. Прилича на линейка. Трябва да не заобикаля от лявата страна. Линейката, за да я пропуснем, се прибирате вие максимално в дясно, мотора максимално в ляво, за да може тя да се направи една лента по средата между нашата и съседната на нея, най-лявата. Ето пак видеото. Вижте, много зависи от къде ще тръгне линейката да не заобикаля. Ако линейката тръгне да не заобикаля от дясната страна, кирваме в ляво. Само че тя тръгва да не заобикаля от ляво, ние кирваме в дясно, за да освободим свободен път на нея. Айде да минем към въпрос. Аз мисля, че трето гледане няма нужда, смисъл. Наистина няма нужда. Въпросът, какво трябва да направите при тази ситуация? Оставям в вземаната лента, като се движа в средата, се движа възможно най-вдясно, се движа възможно най-вляво. Аз казах, движа се възможно най-вдясно, за да освободим място за линейката да се събере ето тук. Проверката. Движим се възможно най-вдясно. Верният отговор. Последен, 60-ти въпрос. Движим се, приближаваме към тунел. Вали дъжд, караме със 120. Имаме ограничение на скоростта 80. Паднахме на 80, защото така рязко влязохме в лявата лента, защото тук има катастрофа. На тунел Траянови врата има катастрофа. Съответно, хората тук са се ударили. Вижте къде стоят обаче от другата страна на мантинелата, за да им възможно най-безопасно за тях. Добре. Айде да имаме второ гледане. Как направихме това престояване? Вижте колко рязко зад нас колите намалиха. Колко далеч за тунела. Не чакат последният момент като нас. Това, което не ми хареса, е, че директно пуснахме аварийните и отидохме вляво. Ама в случая, като има авария, така е една идея по-правилна, отколкото ляв мигач, ако някой реши да го изкоментира. Карате бавно. Лявата лента. И така, зад нас няма никой. Трето гледане. Този ни изпревари. Другите са много далеч. Този отиде рязко вляво. Ние отиваме рязко вляво с аварийни светлини. Хората са се сигнализирали. Ако питат на какво разстояние триъгълника от тук до тук трябва да е на 100 метра. Айде да видим последният въпрос, чисто като въпрос вече. Какъв е правилният начин на действие при тази ситуация? Да се движа възможно най-вляво. Да, продължавам движението си в вземаната лента. Добре, и намалявам скоростта на движение. Имаме два верни отговора. Единият верен е ето този. Сега може да спрете видеото на пауза. Да напишете в коментара за вас кой от двата отговора е верен, по-верен от другия. И да продължим. Защо? Защото така написани двата отговора са верни. В буквалният смисъл. Продължавам движението си във вземаната лента. Аз съм в лявата лента. Да се движа възможно най-в ляво. Къде по-наляво? Къде по-наляво? На мантинелата отгоре? Или няма да намалявам скоростта и ще мина с 60-70? Не. Така че това ви е единият верен. Вторият верен. Ето този.
Но за мен, пак казвам, това и това като отговор означават едно и също. Вижте проверката, 1 и 3, двата верни отговор. Запомнете ги по този начин, ако ви се падне този въпрос, ако няма някаква корекция в него. Сега, имайте предвид, че ако пуснат някакви корекции на тези въпроси, пуснат нови въпроси, ще излязат нови епизоди. До тогава ставаме с тези 6. Сменяме сценката. Надявам се наистина да ви е било полезно, наистина да ви е било интересно. Тези 10 бяха изцяло автомагистрали, движение извън населено място. Можете да ми кажете кой от всичките епизоди ви е харесал най-много, кой въпрос ви е затруднил най-много от тези 60. И така, давайте палец нагоре, шервайте, сабскрайбвайте, термини, малко на английски, но да. Следващия епизод, пак казвам, ще има когато пуснат нови въпроси. Следващото видео обаче ще бъде отново свързано с тези промени в шофьорските изпити. Теорията я приключихме, следва изпит, практика с навигатор. Кога ще излезе? Най-вероятно няма да смогнем до неделя. Тази, най-вероятно следващата неделя, така че абонирайте се, за да получавате известие и когато качим следващият епизод. Благодаря ви, че бяхме заедно. Аз бях Йото Драйв и виждаме се следващия път.